Здравейте хора, тук е SkillXBG. Днес ще правим дрифтове на монта с Toyota Supra. Ще загубиш телефона, ще ти загубиш. И говоря с Bullgamer. Да ти свира устата! Шегуваш се, нали? Не ме би! Нали знаеш, че снимам? Сега ще играем днес. И добре, така ако искаш и на BMS. На това God симулатора, ако искаш цъкай. Що ще отстава? Искаш ли на Евротрък? Да, бе, верно. Че то път човек не е мултиплеер. Иначе представи си човек, Евротрък симулатор 2 да е мултиплеер, ще е много яко. Heavy machine gun. Ще цъкаме по цял ден, сигурно. Интересно много. Хайде, не! Превъртях се на пияния. Шит. Като си тървеш някакъв дрифт и става много гадно. И после човек е по-трудно да дрифтиш. Окей. Аре. Шит, не спрях да Зай, имаш много поздрави от символа. Защо той не се включи в разговора, бе? Защото нещо му е прецакало компа и за това. Трябва да се преинсталира. Да я знам, може да трябва. Ще е типа майката ще тя. Аз съм най-добрия бат. Аре да играме на един Surf Sky, искаш ли? На Minecraft. Не ми се игра Minecraft. Какво искаш? Да я знам, може би всичко друго след Minecraft. Мута? CS! На мене не ми са до CS. Така. Пияния. Да, взех дрифт на пияния. Но не беше як. Shit. Тук изтървахме. Си човек, що не спирам да ги изтървам дрифтовете? Как ги мразят тия букучи, леле, човекът почнат. Копи. И здравейте хора, аз съм Bullgamer. Днес играем CS и трябва да си смена ръката, сериозно. Що? Значи цъкаме това, гел и скачаме на пътлаче. Скачаме, цъкаме, ето, пътче. Има най-перфектните неща. Да скочим тука и да се засилим още. Опа, цак, так. Опа. Доста влезнах в пясъка. Тук вече малко трудно става, защото аз не съм добър изобщо тука. Трябва да се засилявам. Ето така. И не трябва там. Бабенка, направи така, от моята чешмата, потечи да пия, че вода ще зарежда. Добре, тук малко ще пуснем и ще вземем с дрифт. Yes. Снимаш ли го? Да. Защото аз също. Ауч. Шит човек, не спрях да троша тази Тойота. Явно ми е забавно да я троша.
Знаеш какво е? Значи така. Така готино ти. Чай, че имам тази скапан храчка, човек не ще се махне май на тей. О, бати, якия дрифт направих! На третото обиколка в началото на първия завой направиха гати якия дрифт, брат. Леле, човек. Свършвам с тази обиколка и почвам. Аз ще направя 5 обиколки и ще спра клипа, защото човек трябва да стане лек, нали знаеш? Да, съвсем малък. Трябва 15 гигабайта максимум. Не 15 гигабайта, бе, 15 минути. О, минути. Шет. Значи, че не трябва да е... Значи, човек не... Все едно е дали е 50 гигабайта, така ли? Да. Значи, че трябва да е 15 минутен. Ега ти, ще ми е много лесно, бе. Като си ме преди, че човека... Не знам колко са 15 минути, аз не мога да ги измеря. Защото нямам Аз часа. мога, защото... Супер, ще ми кажеш ли? Ами в момента аз нямам за това. Да, бе, ясно, но после. Това. Фак. Най-гадния дрифт. Всеки път, човек. Всеки път се провалям на този шибан завой. Фъкане му завой! Странна дума. Завой. Странна дума. Мамка му! Дами и господа, сега нека да направим малко дрифтове. Тоспа. Пана, къв се правиш, бе, говорител. Високоговорител такъв. Окей. Уху! Ааа! Шит! Поне човек няма почна като не да рейджвам. Уау! Бум! А помниш ли човек, ти почваш да рейджваш и аз ти оправям после всичко. Дай! Искрени се леко монитор, аз го изправя. Unnamed. Нека се казваше Unnamed. Аз ще чит. Мамка ти! Ще има на бричка. Спри се армата, ти го тура. Леле, мъжвата кола, човек не ще се спре алармата. Мамка му, човек кара 1 час с тази аларма. Ако е за в играта, човек са 4 дена. Не ли падна акумулатора? Майка ти, ако не си спреш алармата, аз ще спра. Като те смена. Ма нещо пак да тунинговам. Да? Окей, сега. Добре, човека. Това майче беше четвъртата обиколка или петата. Добре да разбрах, майка ми. Ми ти сега трябва да го повториш ли? Аз виждам. Кое виждаш? През предетата. Туп. Спокойно, не съм умен. А Има може и си. да съм. Най-вероятно съм. И тогава действай. Човек, помниш ли? Онуфри. Айде, Онуфри. What the fuck? Точно като Онуфри, брат, от Българ. Най-сетне добър дрифт. Поне. Упса! Ще се рапира! Нема ли некой да спонсорира? Шит, аз съм на пияня. Ей, да! Шит, пак го превъртех. Така и не успях да го взема този пиян с статуята. Както трябва. 4 пъти човек се превъртях. И 17 пъти умрех. Да. Добре. И така, хора, абонирайте се за мен, за Bullgamer и за много хора. Ще е по-добре. Така че, чао ви!